Stikcredit ти предлага новия си онлайн заем до 3000 лева. Избираш желаната сума и период на изплащане, попълваш нашата кратка форма и получаваш своите пари до броени минути при одобрение. С нашите гъвкави условия можеш да рефинансираш по всяко време. Стани част от семейството на Stikcredit и ползвай редица отстъпки.